Това е апартамент 6, 95 квадратни метра чиста площ, 110 с общите части. Влизаме, голямо входно антре. В лявата му част баня и тоалетна. Тук съответно за вграден гардероб място. И съответно до нея спалня. Един брой. До нея спалня втора. Така. И надясно, като се тръгне, имаме баня с тоалетна. Съответно дневна с югоизточно изложение. Ето. Тук съм в едната част на дневната. Горе-долу има такъв обем. Съответно на тази дневна се излиза от нея на тераса, някъде от 5 квадрата. Така и ето една панорамна снимка на дневната. Това вече гледаме кухненския бокс и трапезарната част. Така. Тук гледаме на юго-изток е самия апартамент. Така. И вече се връщаме обратно към коридора. Ляво имаме баня с тоалетна. От тук влязахме в вход. Срещу нас имаме втората баня и съответно първата спалня, на която се излиза също на терасата. Така, ето как изглежда от друг ъгъл. Съответно втората спалня. Ето и не ще я видим от друг ъгъл. Така.